ще видите. Има ли покойници? Хора, които са погребани преди години във вашия имот? Да. Да? Има. Има. Знам, чакайте, ето още. Вие съжителствате с покойници. Нека снима камера. Ето пак надгробна плоча. Ама това са все неговите дни. Ето го е, отново надгробна плоча. Започваме доста заупокойно, но да видим как ще свършим. Здравейте и добре дошли в залата на Съдебен спор. Много ми е драго да ви видя. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Благодаря ви, че избрахте Съдебен спор. Аз съм Нана Гладуиш, а това е пристав Марина Цветанова. Здравейте, изключително ми е приятно. Прекрасно. И на мен елате по-насам, елате да не. Айде сега. Това е срам, казвате, да не бягам. Не, няма нужда, не бягайте. Особено така на обажданията на редакционният ни телефон. Може би трябва да започнете да отговаряте. Мисля, че ще бъде доста интересно. Да, и аз така мисля. Подозирам, че ще е интересно. Как сте? Чудесно, вие. И аз. В тази обстановка, надявам се всички да сме добре, да се пазим. Абсолютно, аз вече се подготвям за Коледа, така че от нищо не се пазя. Прасета са добре дошли, кокошки са добре дошли, всичко, което може да бъде изядено, е добре дошло. Имаме настроение. Абсолютно. Така че, между другото, ако ви се намира някоя зелка кисела, моля ви, ще ви дам адрес. Така, но сега сериозно и по същество. През следващият близо един час ще разгледаме половин вековен имотен спор между съседи, при който се стигнало до какво? Естествено, до тупаник в лицето и, за съжаление, отровени животни. Нека посрещнем ищеца Пламен Иванов. Здравейте, Пламен. Добре дошъл. Добре заварил. Искам да... Елате насам, за да може да ви виждат всички. Заповядайте да станете на тази банка и след мъничко ще ми кажете. Нека да ви представим. Да. Ищец Пламен Иванов от село Софрониево. Завел искрещо съсед. Кажете сега какво искахте. Искахте някакво първо изречение. Аз исках да покажа всеко едно нещо, което е правено спрямо нашият имот. Разбира се, в това число как са преместени зидове, суха зидария, каменни очертания на гробищен парк. Де факто е отчужден... В имота. Де факто е отчужден част от имота на ответника, господин Лазариков. Той е зет в този имот, така, и е придадена част на гробищния парк, да, на църквата Свети Никола. Така, разбирам, обаче много информация. Дайте ни малко време да осмислим. Ще имаме и репортаж, който ще гледаме. Да. Оттам също ще се ориентираме. В крайна сметка става въпрос за ваш съсед. Точно не сте роднини, чисти съседи. Точно така. Чистокръвни съседи, разбрах. Точно ответната така. Страна в спора не се явява. Представлява се от служебно назначеният адвокат Петя Белелиева. Здравейте, адвокат Белелиева. Здравейте, радвам се да ви видя отново. И името ви е като песен. Благодаря. Ответник Александър Лазариков не се явява. Представлява се от служебен защитник, който оспорва иска. Как сте, адвокат Белелиева? Благодаря, добре съм. И може ли да използвам възможността във вашето студио да поздравя ваши зрители, които живеят във Франция, моята приятелка Петя Ковачева и нейната майка Йовка Ковачева, които ще бъдат много щастливи и приятно изненадани от моя поздрав. Ама разбира се, значи за Петя... Петя Ковачева и Йовка Ковачева. Във Франция. Къде живеят? Петя живее в... Докан живее в Южна Франция. Майка живее в България всъщност, в едно малко село до Плевен, Брешляница се казва. Но явно тя е също често гостува във Франция. Тоест, те ни гледат във Франция. Те ви гледат непрекъснато, как и винаги се коментират казусите, не пропускат епизоди. Много благодарим и на държа да ги поздравя. Както и на всички, разбира се, останали българи, които ни гледат във Франция. Благодарим ви за това, че сте ни така верни спътници в живота на Съдебен спор. Между другото, мога да поздравя и наши българи, които ни гледат много усилено в Кипър. Изобщо българите по света ни гледат, за което им благодарим. Сега обаче, ето точно тези българи, а и разбира се гражданите на държавата, които живеят тук, ще разберат твоят проблем. Да. Запозната сте, нали? Да, адвокат Белелиева. Съм, да. Става въпрос за имотен спор, но има явно и много други замесени неща. Изобщо между съседските взаимоотношения са тежки.
Не знам дали и по света са такива, може би трябва българите по света да ни пишат и да ни кажат, но в България са тежки. Затова, уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписан на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Там може да гласувате за една от страните по делото, ищецът Пламен Иванов, много да ви го представя, или за съседа му Александър Лазариков, който е ответник, но не се явява и се представлява от адвокат Белелиева. Но може да се свържете с нас, разбира се, не забравяйте това, и на редакционният телефон, който е 0886363444, и мога да ви обещая, че кой ще ви вдигне? Аз, разбира се. Пристъпче Танова! Сега след кратко прекъсване ще видим и ответната страна в спора. Господин Лазариков! Ние ме предававаме част на къде него. Не чухте другите обвинения към вас? Кажете. Че сте откраднали земнината на съседите и сте им изпили виното. Боже, абе ти, чакаме да микаме комисиите. И гредите на друг съсед. Да. Греди са гредала. Да. Подпомаган от сина ви. Здравейте отново, продължава излъчването на Съдебен спор. Ищецът Пламен Иванов е съвел иск срещу съсед, с когото семейството му има, представете си, 50 годишен имотен спор. Ответникът Александър Лазариков се представлява от служебно назначеният адвокат Петя Белелиева, която оспорва иска. Нали? Продължавате да го оспорвате. Добре. Пламен заяви, че се е обадил на 112, защото кокошките на съседа били в двора му. Александър се оплака, че е ударен с юмрук в лицето от ищеца и призна, че в двора му са погребани трупове. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов и оператора Радослав Георгиев. Александър Лазариков! Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. Нали няма да ме биете с тази стояга? Не. С нас се свърза вашия съсед Пламен Иванов, който е тук заедно със своята майка и сестра. Вие сте съседи. По думите на господин Иванов, имате половин вековна връжда за имотен спор. Той казва, че вие сте завзели част от неговото дворно място. Добре. Да даде документите. Има право. Аз имам документи. А що е отишъл да бие това съдя? А? Той пък казва, че вие редовно го обиждате, псувате как него и близките му. Боже, това е кръст аз, ако съм. Ако аз съм псувал, ако аз му обиждам. Чули, какво ти казвам? Господин Иванов. Как ви нарича вашия съсед? А, чека. Той ме наричал със всякакви вулгарни думи. Дайте ми пример. Кога са тика? През 2014 година дори ме удари, сина му ме извика, бехме точно пред гаража и той се издеби отзад и ме удари в лицето. Сега не мога да кажа точно кой зъб. И аз имам... В лицето ви врасна. Точно в врасна. Ето така, както го гледате. Да, аз работя в АЕЦ Козлодуй, в ДПРАО по-точно, на площадката на АЕЦ Козлодуй. И нямам право да му върна. Вие сте видимо по-млад, по-здрав. Не можахте ли да се предпазите? Не можах да се предпаза. Господин Лазариков, как сте с юморчното право? Не, това е кръст. Кой му удари пръв? Кой му удари пръв? Аз имам медицинско. Сте отвърнали на удара. Да. Аз му отвърнах. Аз имам медицинско. Вие имате ли медицинско? От Паулин Горанов, съдебен лекар. Писай го. От село Харлета. Защо се сбихте? Не, писай го. Писай го, защо му удари? Писай го, бе! Смея ли да не го питам? Нали мене ще ме фраснете? Ето, аз отговоря пред сина ти. Писай го! Беше сина ти там. Защо му удари през зъбите? Пред кой? Защо му удари през зъбите? Бре! Гри, зъбите ми удари. Той ли спи зъбите, или? Да, его е той. Не, успокойте се, моля ви. Пред гаража, ето тук. Гараж!
Добре, пред гаража. Кой кого удари пръв? Аз въобще не съм го докачил. Той ако съм го ударил, той да ми извадил. Чувате ли, да ви удрял? Кой да ми извадил, те ще ми изгонят от работата. Боже, боже, това е кръста от тук да не мърза. От тук да не мърза, бе хорна. Чулиш, кой ти казвам? Да не мързам от тук. Той му удари му зъбите, е тук. Ето, ето му чарих, ето. Ей го, ей го е там. С какво го подразнихте вие? Не сме. Абсолютно нищо. Нищо. Нищо ги изразна нищо. Къде се случи побоя? Ей го е там. Ей го е. Ей там му удари. Ей там му удари. Ей там му удари, разбира ли? И след това дойде, я ребах и дойде сина ми. Кой е още беше? Не знам кой дойде. Сина ми дойде. Вашия син защити ли ви? А? Защити ли ви? Да. Или синът има избика от нас, Пламен е Пламен, и аз излезнах. И той с излизането... Магнете се тука, магнете се! Магнете се, мученичи! Мученичи! Лазариков, много сте гневен. В момента вие ме обиждате. Гневен! Гневен сте. Що? И, вие ми кажете защо. Аз съм мученник. Той захаче, какво искат? Какво искат, бе? Върнете земята. Каква е земя? Каква е земя? Казват, че сте завзели техни идеални части от двора, не. А в другата страна сте завзели идеални части от гробешния парк. Кой? Боже, боже, абе ти човек си. Абе човек си. Господ веднага да ме накаже. Господ веднага да ме накаже, ма Господ не ме наказа, защото съм прав. Разбериш? Разбира ли ме? Съм прав. А те са мошенници. Защо ги наричате мошенници? Защото те не, с никой не говорят. С никой не говорят за малата. С никой не говорят. С никой не говорят, бе. Никой вие сте сестрата на Пламен. Да. Приближете се по-смело. Да. Да. Господин Лазариков, обижда ли ви? Да. По какъв начин? Системно наричаш една к***а проститутка майка ми. Чакай, системно. Постижайци, букуци. Чули? Да. Ни вика. Не, не, не. Кажи, кажи. И вас ли ви нарича с обидната дума за лека жена? Да, нарича ги. Да. На това на... Какво? Как ви нарича господин Лазариков? Как? Русия, сбъркано, откачени, ненормални. Айде, какво? Удари ме, удари ме. Удари ме, удари ме. Да, удари ме, да ти направи кеф. Да. Удари ме. Ти що му удари? Що му удари, бе? Що му удари? Що му удари у зъбите, бе? Къде съм те ударил? Кажи. А, е там. Да не пострадам и аз. Да не пострадам и аз. Къде съм те ударил? Господин Лазариков, много избирателно чувате. Да. Питай ги дали говорят с някой тук малът. Аз друго ви питам. Не, не, питай ги. Обиждате ли ги по този начин? Не. Наричате ли ги с обидната дума за лека жена? Не, това е кръст. На кметицата ме нарича. И Пламен беше. И Пламен. Аз съм тук заместник кмета. Аз пък се кръсти и съм образован човек. Я не виши образование. И се кълна, че това е истина. И това е истина, аз се кълна. Как се почувствахте от неговите думи? Еми как? Обидени, унищожени, разорени. Как да не? Какъв е моралният ви облик? Тези думи отговарят ли на вашата морална същност? Не, не, не. Не сте лека жена? Никога, никога. Никога! А вие някога не сте кръшкали на съпруга си? Не, никога. Аз съм работила 30 години. Сега още да може да пътя, да питате началници всичко за мен. Той да ме нарича. Ще ви покажа сега как има плочи, гробишния парк, надземни плочи, близо до техния кенеф, близо до техната туалетна, защото, нали, да ги говориме точно. Е, сега ще ги видим, сега ще дойдат с камерата ги снимат. Какво ще зай? Сега ще видиш. Ти някога границата, общата граница между двата имота, дали е местена? А, не. Не. Никога. Как тогава е станала кражбата? Държавна агенция национална сигурност трябва да бъде уведомена за надгробните плочи на гробишния парк на църквата Свети Никола. Господин Лазариков, и гробни места ли е откраднал? Е, сега ще видим, сега ще видим да ги снимаме. Това е, знаеш, какво ми направи? Дойде, той е полицай. Пикач. Бендек съм парлил отрова при... А тия полицаи... А, отрова сте хвърлили? Да. Червена. Слушай, март месец, март месец. Кого искате да тровите? Чакай, чакай. Беха намерени при животните ни. Къде при животните? И в техния двор, той като е фардал има отрова. Вие местите ръката ми, по този начин местите микрофони, няма да се чувате добре. Не, не, слушай. Ето с тази игра се заиграйте. Защо? У неговия двор нямаше такава отрова, а тези полицаите им казах, камани, не ли? Кого искахте да отровите? Той искаше да отрови неговите кокоши, а той ми отрови кокоши. Да, боже, боже. Но аз не разбрах, вие сте хвърли отрова, за да отровите кокошките ли? Да, а неговите кокоши... Защо?
Кокошките какво са виновни? Е, добре, моите кокошки къде са? Той ми фали отровата, където са полицаи. Полицаи, гледай, отровата е при тебе, Санде. Във вашия двор ли беше отровата? Да, у моя двор. Полицаи. При мен си фъргал, то ти е падал от джоба и си стървил. Защо са били точно до тези места, където са били моите животни? А при теб има ли там животни? Имаше ли починали кокошки или други животни? Моите животни бяха... Господин Иванов, има ли починали кокошки или други животни? Не, няма, защото явно тази отрова в момента, където се третират, обеззаразяват семената, явно не влияе на топлокръвните животни. Аз мислех, викам край, ще умрат овце, всичко ще измре. И беше ми нужно да се обада на 112, да извикам... Да видят. Или да ветеринарен лекар. Установили си извършителя, че значи, това е господин Лазариков? Лично аз не съм го видял, че ги е хвърлил. Жената сутринта ме извика, ела да видиш, че има отровна царевица при овцете и при прасето имаше. Защо неговите кокошки бяха из двора и моите бяха умрели? Бяха в отровата при мене хвърлена. Полицай! Какво е вашето обяснение? Дай полицай тук, където е намерил отровата. Махни се, къде да му удариш. Господ, къде ти си му ударил? Къде са били твоите кокошки? Кажи, къде са били твоите кокошки? Къде са били твоите кокошки? Кокошки, патици имах, какво ли е и гъски са ми имал всичко. Това ми е здраве. Тие му се... Ваши животни умряха ли? Да, умрях. Какви животни загинаха? Добре. Гъски. Полицай, защо не дойде да ме извика, да видиш къде съм отровил? Чуш. Е, чека. Пити комшиите там. Идете и пити. Айде, Данчо! Чакай да викам и тия комшии да ги викам. Чакай да ги викам. Викай. Добре. Така, твоите кокошки преди време, защото той вече сигурно няма, не знам, може и да са затворени, беха ли в моя двор? Колко пъти аз съм се обадил на 112, че кокошките му и петлите му са... Е, хубава работа. Звъните на 112, за да кажете, че има съседски кокошки във вашия двор. Това е безумно, това е несериозно. Просто аз нямам какво да правя. И да идеш да правиш жалба в полицията, файдата е никаква. Горките полицаи. Жалба е никаква. Какво са принудени да слушат и да проверяват? Къде е Зида? Зида питам къде е. Кой провокира такива престъпления? Кой ги провокира, бе? Кой ги провокира? Кой ги провокира? Ти ги провокира да крадеш за това? Ти да крадеш? Яко не съм сбъркана, да нямам две дипломи за висше образование. Какво се завърши? Техническия университет и педагогическия Климент Охридски. Поздравления. А какво краде господин Лазариков? Не, това имоти, не мога да докажеш. Имот, да. Чувствам собственост на имот. Друго, къде ли? Нощно време на комшиите беше, на комшийката Лилето беше откраднала на покойния и мъж имаше вънка такова. Гради, гради. Това не си гради. И не мога да комуникираш. И с полиция се беха разправали. Нека да подозирате, че да извършителят на тази кражба на гради е господин Лазариков. Да, защото... Добре, този възрастен човек, мисли ли, той трудно се държи на крака, пък да краде и гради. Боже, със сином! Да! Какво друго е крал съседа? Еми, то няма някой човек, къде... Мъжата със зимнината, виното ги източи, яденето ги изяде буркани. А дали е било вкусно? Не се казва, тя не знам. Стана ли ясно зимнината дали е била вкусна? Не знам. Не знам, не мога значи да не си видела, не мога твърдиш. Те се казвали, я одеше за мен. Те си казваха, па сега приказва. Той е сочения за крадец. Да. Да. Същи. Да. Данчо не говори именно за господин Лазариков. Ние ме предаваме част на къде него. Не чухте другите обвинения към вас. Кажете. Че сте откраднали зимнината на съседите и сте им изпили виното. Боже, абе ти. Абе ти, чакаме да микаме комшиите. И гредите на друг съсед. Гради се кръзнала. Да. Подпомаган от сина ви. От долна страна, твой съсед. От долна страна, в посока север, северо-запад, твой съсед. Тя докато умре, едно и също нещо приказваш. Маре, не дейте, пие съм момчета, така, така. Направо... Ако ви напира да биете някого, оператора е правилният човек. Няма нищо, аз няма ти отвърна. Моля ви, услуга ще ми направите. Не. Мога да издържам. Извъртете му една тояга. Не. Ще отмъстите за мен. Никога. Така аз се кръста пред църквата, че вие сте местили зидове, както на към вашия имот, така и на към моя имот. Аз се кръста, християнин съм
Нека Господ да ме накаже това нещо, което го говоря. Това съм го чул от моя дядо Иван Петров Митрашев и от моя баща Славко Иванов Митрашев. Елате, елате и вие да се прекръстите така. Елате и вие да се прекръстите така. Аз съм прекръстил на времето. Сега не се кръстя. Не, елате и вие да се прекръстиш пред църквата. Не, не се кръстя. Айде, давай, удри. Удри, не. Не го провокирайте. Господин Иванов, търсите си го. Не. Забите ми иска. Ето, виж. Сега сме във вашия двор. Елате. Вие сте тук, заврян зет. Да, заврян зет. Аз се намирам в дворното място на господин Лазариков. Вие сте във вашия имот. Точно така. Може ли да ми кажете, господин Иванов, колко метра напред трябва да влезнете в имота на господин Лазариков? Ми, некъде около 4-5 метра. Значи... Развеселихте се. Така. Чек. Кажете ми. Да. Има ли разминаване между площа, която притежавате по нотариален акт, документ за собственост и по скица, по кадастъра? Значи по стария кадастър има... Не, по сега действащия кадастър. По сега действащия кадастър няма. Питай това камик от кога е сложено тук. Искам да сезирам отговорните институции като Държавна агенция национална сигурност. Как се стопанисват надгробните плочи в гробищния парк на църквата Свети Никола? Защо надгробна плоча? Ето я е. Погледнете тук. Сега, да не мислите, че аз сега съм ги донесъл. Ето я е. Ето това е надгробна плоча. От кога това датира тази надгробна плоча? Не мога да кажа. Аз това не мога да отговоря. Има си институции, където ще отговорят на тези въпроси, които стопанисват... гробищния парк на църквата Свети Никола. Защо гробище надгробен камък се намира в двора на господин Лазариков или по-точно на госпожа Роза Лазарикова? Не мога да разбера. Само гробната плоча е преместена и поставена тук или тук реално са погребвани хора? Не мога да отговоря това. Може да има и хора тук. Не знам. Това не мога да отговоря. Има ли покойници във вашия двор? Сега чакайте, има още надгробни плочи. Има ли покойници? Хора, които са погребани преди години във вашия имот? Да. Да? Има. Има. Не знам, чакайте, да. Ето още надгробни плочи. Вие съжителствате с покойници. Не, не, не. Нека снима камера. Ето пак надгробна плоча. Ама това са все неговите дни. Ето го е. Отново надгробна плоча. Добре. Ето, вижте. Вижте. Но няма ли вероятност тези надгробни плочи да се използват като строителен материал? Аз не мога да отговоря аз с това. И вие граничите с тези надгробни плочи. Не знам. Тези надгробни плочи служат като ограда за общата ви граница. Ето, гледай, вие може би затова сте освирепели и двете страни, защото гледайте за ограда ви служат паметни плочи. Аз до сега това се съм си замълчвал. Ето, вижте. Тези паметни плочи служат като ограда, от която се ползват и вие. Е, как да не знаете? Не знам, аз не съм... Не сме ги донасили тук. Как тези паметни плочи се оказаха във вашия имот? Преди малко казахте, че няма надгробни плочи. Не, не, държаме да се краси, че са ги месили. Как тези паметни плочи се оказаха във вашия имот? Ей, те са ги месили. Тебе! Те ли ги донесоха тук? Къде ще минем? Господин Иванов и неговото семейство. Да. Още ще покажем. Ето вижте. А, не, не. Чули. Ето вижте. Ето и. Само да кажа, няма да коментирам, че в началото на репортажа ответника беше с Анцунка, на финала завърши по боксерки. Просто го отбелязвам като факт, изключително любопитен. Да. Изненадата е голямо нещо. Така. Но в крайна сметка трябва да уважаваме, че той е на така години, в които да, имаше нужда даже да се подкрепя от Жоро Игнатов. Да. Но да преминем към това, с което завърши репортажа, което е по-важното. Да. Значи тук говорим за надгробни плочи, които обаче са натрупани. Тоест няма гаранция, че там са гробовете. Това явно някой ги е събрал. А колко близо са гробищата? Гробищния парк колко е близо до това място, където са надгробните плочи стопани? Некъде около 40-50 метра. Започва. Да.
Ама той пък това каза... е чрез местене на тия не ли обаче зидове. Тук се обажда отзаде в публиката, че те са си ги взимали или какво каза нещо? Да, обаче въпросът е в друго, че той самия каза, че има. Нали го чухте, адвокат да. Белелева? Каза, че има трупове. Не знам как са ги установили, че така, има. Така, сега ще ви разправям той още работи. Си каза. Да, още работи ще разправя. Значи през 1907 година вещо лице инженер Лариса Ангелова не е отговорила на въпроса кой е бил собственик на имота на ответниците. Това е било община Мизия. След това този имот се продава на Опро Тоев. Опро Тоев купува този имот. Какво е това? От община Мизия. Или може да го е закупил и от кметство село Софрониево. Тоест, частно лице ли? Да, частно лице. Mm-hmm. Те са на наследници на този човек. Може да го е закупил и от църквата Свети Никола, защото явно е останал от част, добре, което не е... Добре, няма значение, но така или иначе от общински имот да се прехвърля така. В част е, защо, на това никой не го споменава, защото аз има дело е гледано по това нещо. Никой не е споменал, че собственик, но значи според ама мен... Ама то имам и други общински имоти, които в последствие са... Има, разбира се, няма пречка, след като общината е продадена. Точно така, останало е и се е продал. Да. Добре, какъв така. Проблем? Оттам, така, да... сега ще ви кажа какъв е проблема. Значи. 907 година, около 907 година, аз съм 100% сигурен, че е било общинска собственост. По-накратко обаче, ще трябва съдия Сотиров така, да поканим. 1928 година те са го закупили по стария кадастрален план от 1928 година. Вече стават собственици или го държат, закупили са го. Така, минават известно време, около между 65-та и 70-та година, правят си предаваеми части, като местът от кадастралната граница на гробищния парк на църквата Свети Никола към техния имот. Около 7-8 метра. Те завзимат 7-8 метра от гробищния парк. Не така? Завзимат. Гробищния парк ги завзима. Продават един път община Мизия, след това правят предаваема част. Отчуждават не знам колко квадратни метра от имота на ответниците. На ответниците. Може отчуждават. Ли? И за тази дейност завземат около 10-15 метра от нашия имот. 418 квадратни метра от нашия имот. Добре, взимат от вас, взимат от тях. За коя година, ми говорите ви? Моля? За коя година ми говорите, че е станало? Между 1965 и 70-та година. Значи, имайте на предвид едно нещо, че планът от 1900... кадастралния план от 1928 година е подправен. Линията, регулация в кадастралния план от 1928 година кадастрален, говорим, има кадастър. Това е кадастър, моят кадастър. Аз знам какво е кадастър, номер... не ми обяснявай. Значи, може ли аз само нещо да кажете, кадастърът защото ви трябва да кажете за местоположение, граница на имота, има квадратни метри и така нататък. Има утвърдена дворищна регулация с план от 1974 година. Извинявайте, ама не може да се връщаме преди 1000 години. Това е престъпление, защото... По-рано от 1974 не може да се върне и да ме карате, разбирате ли? Тогава съм се появила точка. Значи първият регулационен план е от 1907 година. След това следва 28 година кадастрален план. Така, но има влезли план. В сила след това регулационни, дворищни регулационни планове, които са в сила и които не са успорени. Това са 20-годишни давност на владение, което ние сме били граница с гробищния парк на църквата Свети Никола. Няма да се разберем. Вие си продължавайте, говорете си. Само да ви кажа нещо много сериозно. Те започнаха да говорят с доказателства и мисля, че да, трябва да се изправя. Просто не е логично така, но трябва да започне същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемия съдия Иван Сотиров. Добър ден, уважаемо жури. Здравейте, моя красива госпожо Гладуиш. Сядайте, откривам съдебното заседание. Стартираме гражданско дело с много доказателства. Господин Иванов, явявате се лично. Ответници са Роза Лазарикова и Александър Лазариков, ваши съседи. Редовно призовани не се явяват. Представляват се от служебния защитник адвокат Пети Белелиева. Към страните да се даде ли ход на делото, да го гледаме ли? Да се даде. Моля да се даде ход на делото. Съдът определи и дава ход на делото. Господин Иванов, поддържате ли искането си да ви бъдат възстановени 418 квадратни метра плюс 20 квадратни метра от вашия имот? Така. Аз искам да бъда точен и ясен. Да или не? Значи, по свидетелските показания, това е баща ми. Той казва, че около 65-та година
Значи поддържате исковата му, правилно да, ли ви чух? Така. Около 65-та можете... година, кадастралната граница... Така, следващия ми въпрос беше, от кога са завладени тези квадратни метри, тази квадратура? След 1965-та година. О, или около 1965-та година. Така. Нотариалният акт като квадратура, има ли разминаване с скицата на вашия имот? Да, по действащия... Това, което обаче отговорихте... По действащия план от 1974-та, кадастрален от 69, няма. Така, адвокат Белелиева, делото няма да го гледаме по закона за кадастъра и имотния регистър, по член 108 от закона за собствеността, за връщане на собствености и предаване владението на имот от 418. В исковата молба господин Иванов ни е написал и 20, плюс още 20 квадратни метра между граничните съседи Пламен Иванов и семейство Лазарикови. Господин Иванов, адвокат Белелиева, уважил съм искането и съм допуснал до разпит един свидетел точно за тези обстоятелства. Кой е завзел имота, кой го държи, каква площ се владее. Да го слушаме ли? Да не имате ли възражение? Нека да бъде изслушан. Къде е госпожа свидетел? Митрашева Милка? Ето е. Къде сте? Госпожо Митрашева, застанете. Застанете до господин Иванов, пазете мерки, пазете дистанция. Вие какви сте... Имате ли роднинска връзка с господин Иванов? Да. Какви сте? Аз съм от това семейство. Сестра съм. А, вие сте сестра на господин Иванов, защото сте с различни фамилии. Длъжен съм да ви попитам. Желаете ли да свидетелствате? Да, разбира се. Така? На мен е само истината и преди всичко истината. Да. Моля да ми кажете, има ли завзет имот? Да. Къде се намира? Ами, той се намира до къщата им. Нашия имот. Нали, така, вие сте гранични съседи? Да, съседи. Кой е завладял имота? Ими... Кое семейство? Семейство Лазарикови. А, за Лазарикови. Да. Колко квадратни метра според вас са ви завзели, без да имат собственост? 400 и... Там и 12 ли бяха. Добре. Освен, имате ли информация? Да. През годините да се е стигало до физическо насилие между страните. Ами, помня и дядо ми често се караха. Разрешавали сте си и с побой? Да, с гюранти и доста, да. Посъдебен ред обаче, освен чрез побой, посъдебен ред разрешавали сте си така споровете между вас? Ами, имате ли информация? Си... Да. Дядо ми взимаше малка земеделска пенсия, и... но се караха, да. Не, имате ли информация да е имало съдебно производство, не, съдебно не. Дело? Не. Сега. Господин Иванов, да? Имате ли въпрос към свидетелката? Въпрос. Няма да й задавате обстоятелства и факти, данни. Просто питайте я нещо, въпросително. Знае ли, не знае ли? Защото тя току-що каза, че не знае да е водено, значи, примерно съдебно дело за... Искам да те попитам, чува ли си от дядо или от татко, да, че в техния имот има вареница с гасен авар, която е използвана при строителството на къщата ни през 1959 година. След строителството тя е напълнена с гасен авар. В нея има около, не мога да кажа точно, 1-2 тона гасен авар, която се намира в почвата, така, в която владеят. Този въпрос не е точно по предмета на доказване. Искам да я питате квадратура, място, година на завземане, слагане на огради, влизане на Лазарикови във ваш имот. Това бих допуснал и даже като въпрос на адвокат Белелия. Вие ще си помислите за въпрос, сега тя ще пита. Добре. Свидетелката е ваша. Аз искам да попитам, как разбрахте вие, че са точно 418 квадратни метра завзети от вашите съседи? Как ги изчислихте тези квадратни метри? Някое лице, авторизирано лице, наехте специалист? И от коя част на двора се намира? Задната или постраничната регулация? Можете ли да отговорите на този въпрос? Защото и аз имам въпрос към вас. Върницата е факт. Сега, че е в наше владение. Не е в наше владение. Госпожо Митрашева, в техно. В техно, да. Последно. Но иначе обърнете си е нашо. Нашо владение. Обърнете се към мене. Последно, тая е върница. Наша си е върница. Къде е? Във ваш имот ли е в момента? Или в техния? В техния имот. В момента е в техния имот. Да. А някога е била във ваш. Да. Правилно ли да ви разбираме? Да. И адвокат Белелиева. Добре. Друг въпрос имаме ли към нея? Не, нямам друг въпрос към Вие сетихте ли се за въпрос? Можете ли да формулираме нещо друго, преди да я освободим? Значи мога само това нещо да попитам. Когато строихме кухнята отпред, то по-точно е застроен зида, защото ние нямаме на друго място, защото дворното ни място е...
Ние обяснявайте. Тя би трябвало да го знае. Въпрос. Дайте въпрос. Така, имало ли е спор за имота или по-точно тате на Били баба Йона? Биги, да. Достатъчно. Това. Достатъчно. Ако искате, биха се. Добре. Госпожо, и интересува. Два техник от... Моля да останете, до вашия брат, ако желаете. Адвокат Белелиева. По едно изречение. Становище по допустимост, становище по основателност на исковете, възражения срещу така оформения доклад за... По реда на 108 от Закона за собствеността. Господин съдия, нямам възражения по доклада. Искате допустим, но видно от събраните доказателства, писмени и гласни такива, искате неоснователен. Разбрах. Разбрах. Това беше позицията. Господин Иванов, разбрахте ли? А сега на мен искам да ми уточните. Да. Кога за последно сте се съдили с семейство Лазарикови? Кога сте влизали на съд? Вие, ваш баща, единствено аз съм влезнал в съд с тях през 2019 година. Така, какво се случи? Съдебния иск. Първо аз съм си завел лично мое, даже си го носа в мен, лично мое искане до съда. Какво, какъв е резултата от това съдебно производство? Имаше определение от съдия госпожа Николинка Крумова и след това до този момент, при който адвокат отидох, нито един не искаше да поеме този иск. Адвокат Елица Орманова беше поела да ме защитава по дело номер 17. Имате ли съдебно решение за... Да, имам съдебно решение. Какво е решението? Можете ли да кажете? Решението е в моя вреда. Влезе ли в сила решението? Да, влезнало е в сила. Сега в момента обжалили сме го пред окръжен съд Враца. Също е потвърдено решението на районен съд град Оряхово. Обжалили сме го и на касационен съд. Не е допуснато делото да се гледа. Докладвам доказателствата. Сега се гледа в Страсбург. Докладвам доказателствата. Представил сте ни скица на имота. Два броя в различни години. Две скици от 2011 година. Трета скица от поземлена комисия, два нотариални акта от 75-та година, от 96-та година и едно искане да получите документи. Становище по доказателствата. Може запознатър. Да се приема доказателството. Съдът определи, приема всички представени от господин Иванов доказателства, като относими по делото, по тяхната стойност, като доказателствен материал и като изводи ще се произнеса с мотивите на решението. Какво да бъде всъщност решението срещу Лазарикови? Какво да преместим границата, да ви предадат владението? Аз това исках с две да изречения. Ви кажа. Да, ясно, с две изречения. Както е била тази граница, да може да скъви коня, да се отулат тия вихрушки. Баща ми казва, че границата е била наоколо. Ето, така ми е сочил, аз така ги соча и от други съседи съм чул, но те не са между живите. Искате да ви се бъде върнат тези квадратури, е с които така, започнахме? Това личи и от снимката на външната ограда. Нека да видят заседателите. Господин Иванов, погледнете ме. Да. Последно изречение, преди да дам думата за кратка пледуария и на адвокат Белелиева. Нека сте равнопоставени. Какво да бъде решението? Да ви се върнат квадратурите 418 плюс 20 квадрата. Така ли да разбираме? Да. Адвокат Белелиева, в пледуария сте много кратко. Много уважаеми кратко. Господин съдия, моля да отхвърлите иска. От представените доказателства е видно, че ищецът е закупил имота през 1996 година, към който имот е приложена скица с утвърдена дворична регулация от 1974 година. Няма разминаване нито в нотариалния акт по квадратура, няма разминаване и в данните в нотариалния акт, поради което той няма правно основание да води настоящия иск. Отделно от това има вече влязло в сила решение на съда, поради което искате неоснователен и моля да бъде отхвърлен. Отеглям се да напиша съдебното решение. Защо само? Аз ще върна на това, което каза току-що адвокат Белелиева, но след малко. Защо баща ви наби ответника? Значи, или кого е набил баща ви? Значи майката на Роза Лазарикова. И защо е наби? Вие така ли си решавате споровете с агресия? Вашият баща, твой баща наби жена. Да, скочи през това ние бехме аз в детските си години. Това е било между 80 и 81 година. Защо? Еми, не знам, не мога ви кажа. Ма прескочи оградата. Знаете ли защо? Е, това е. Значи, искахме да си поставим кухнята на границата. Добре. И тя написа жалба в общината. Да.
Защо не може ли кухня да е на границата? Аз не разбирам. 3 метра отстояние трябва да има от регулационната граница. И така, отстояние... Чакай само да опитам. И вашия баща прескочи оградата и я наби, така ли? Точно те така. Сега какво са правили? Той, аз не съм видел на 7-8 години. Как разбрахте, че е набил? Еми, аз това си го помня в моите детски години. Тя викаше ли? Какво стана? Не знам какво е било. Значи не е свързано с жалбата на моите доверители. Свързано е с законови норми и така или иначе нямаше да му дадат разрешение да постави на границата. Значи след това баща ми се разрови за тия работи, както има в съдебното удостоверение на вещото лице. Имаме гараж на границата. Ама това не можах да го разбера, което го посочи ето така. В репортажа каза някъде около 4-5 метра. Значи това говорим за задната част. За задната част. А това къде е? Отпреда или отстрани? Това е некъде около 3-4 метра от лицевата страна на парцела. Само да опитам и друго. Значи, това са не по-малко от 10 мест. Ти си купил този имот, така ли? Аз съм го закупил от баща. От баща ти? 96-та година. 96-та. И с това закупуване означава, че той не може да има претенции при промяната, така ли? Майка му и баща му са могли да имат претенции, но има дворищно регулационен план, утвърден 74-та година. Значи трябвало към този момент да се... А само да опитам как тези 400 и там няколко квадратни метра изведнъж се озовават. Ама няма разминаване по скиците. Това, което аз видях като документи, няма никакво разминаване. Това е стар кадастрален план. Отделно, искам да кажа нещо. Може ли да аз да кажа? Да, може, разбира се. По страничната линия видях, че и двата имота взаимно навлизат в един в друг. Има и техния имот навлиза на моите доверители и на моите доверители навлиза с по един ъгъл в имотите. И границата е изправена. Така че според мен няма никакви... Изправена е линията, иначе е с чупки по скицата. Еми, искам да кажа, че си има предаваема част. Моля? Има си предаваема част, която ние успорвам. Така, нека... Аз искам само друго да те попитам. Ето, ти всъщност, на вещото лице... Като купи той и имота от родителите... На двата плана. Нищо ли нямаш от родителите си? Вижте хубаво. Няма. Така... Скица са поставки. От коя година е тази скица? Единият 28-ма, другия 74-та. Ама стига с тази 28-ма година. Вие разбирате, че когато е влязал в сила... Ще ме изслушате, когато говоря. Е влязал в сила регулационен план. Оттам нататък вие не можете да връщате до безкрай във времето, заради това, че не сте доволен. Отделно от това вие нямате право да водите. Това не е предмет на делото, уважаема главница. Моля? Това не е предмет на делото. Да, не е предмет на делото, но явно, че брат ти като купува имота, всъщност ти си лишена от наследство. Не е предмет на делото, но... Ама не ревнуваш ли? Не. Това не е предмет на делото, бе. Ага, ама ти го притежаваш. Това не е предмет на делото. Плащам си данъците. Това... Интересно, кмета на село... Така, никак не е интересно, ако обичаш... След мъничко. Не. Ето, нека да видя. Защото има и, разбира се, още други интересни неща, за които ще ви кажем след малко. Имате още една минута да гласувате на страницата на Съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото и ще са Пламен Иванов или съседа му Александър Лазариков, който е ответник. Може да си давате документи, изобщо не се притеснявайте да си разговаряте с адвокат Белелева. Нека всеки един да види. А вие, ако искате да разгледаме и вашият казус, потърсете ни по някои следните начини на телефон 0886-3444, на адрес град София 1592, булевард Христофор Колумб, номер 41, Нова телевизия за Съдебен спор. Както и на имейл spor@muscoentv.bg, задължително обаче посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видим моралния мод и съдебното решение. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на Съдебен спор, който условно сме нарекли откраднени от мястото. Това твърди ищецът Пламен Иванов. Ответникът Александър Лазаринков се представлява от служебно назначеният адвокат Петя Белелиева. Ще помоля пристав Светанова да събере моралния вод. Само ми кажа още нещо. Да? Вие говорихте, съдия Сотиров има всички документи. Той ще се произнесе по това нещо, да, което имате като спор. Какво обаче с тия кокошки не можах да я разбера? Смисъл, значи, неговите кокошки умряха, така ли? А твоето прасе не умря. Значи, не знам, аз не съм видял. Ама искам да те попитам едно. Имам протокол от полицията. Да, вярвам ти. За кое? За царевицата? Да, че за отровената. Значи аз съм позвънял на 112 за... Ама искам да опитам едно, защото... Само за секунда. Аз нищо не разбирам от животно. Не знам прасе от прасе, различава ли се, кокошка от кокошка, различава ли се. Как разбирате на кого са кокошките? Познавате ли си ги наистина? Еми, познавам си ги. Как да не си ги познавам? Познаваш си кокошките?
На те има гъщати, има чучуляти, има глушиести, има всекакви кокошки. Толкова видове кокошки има! И след това аз ги виждам в неговия двор. Те понеже ме стиха зида. Да, от това го разбрахме. Нека да видим как са гласували хората, защото... И защо го местиха? Повечето от хората в залата са гласували за ответника. Защо го местиха? Те, това е цялата работа. И да чуем съдебното решение. Всички да станат, влиза почитаемия съдия Иван Сотиров. Съдебно определение. По исковете на Пламен Иванов срещу Роза и Александър Лазарикови съдът намира следното от фактическа и правна страна. Страните са съседи, които имат половин вековен спор за собственост на недвижим имот. Потвърдение на истета е завладяна квадратура от дворно място собственост на Пламен Иванов. Освен чрез физическо насилие, страните са разрешавали спора и по съдебен ред. Между страните е влязло в сила съдебно решение по същия предмет. Настоящото производство е опит случаят за предаване на владението на 418 квадратни метра да бъде пререшаван за втори път от съда. Съгласно член 299 алинея 1 от ГПК, спор, разрешен с влязло сила решение, не може да бъде пререшаван, освен случаите, когато законът разпорежда друго. За конкретния казус законът не предвижда и не допуска преразглеждане или пререшаване. Влязлото в сила решение не може да бъде оспорвано от страната, като постановено по привиден процес. Воден от горното, съдът определи. Прекратява служебно повторно заведеното дело от Пламен Иванов против Роза и Александър Лазарикови. Определението подлежи на обжалване в 7-дневен срок от днес пред окръжния съд. Закривам съдебното заседание. Благодаря ви. Разбрах, че работиш в АЕЦ Козлодуй. Да. И ти пожелавам здраве. А оттам насетне... Господ знае, но все пак да се грижи за себе си, за сестра си, за своите близки, ти го пожелавам също от сърце. Пожелавам ви хубава неделя с Нова телевизия. Много благодаря. Благодаря. Успех. Дано институциите се съзират за тези надгробни камъни. А, не.